Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването ни за култура, изкуство, общество, за мейнстрима, за всичко извън мейнстрима и някакси между двете, ако изобщо е възможно да съществува нещо помежду им. А вие сте за трети път, ако ни слушате редовно, с бавната ни поредица, която сме посветили на тъй наречения бавен живот, като отново днес ще си говорим за бавно изкуство. В миналия ни епизод, между другото страхотен и задължително трябва да го слушате, казва се Бавни наративи, върнете се назад, ако още не сте го слушали, чуйте го и него, но не е задължително първо да сте го слушали преди да дойдете на днешния, си говорихме за литературата като много интересно пространство, което успява да затвори свое собствено време и да ни откъсне от стандартния поток на времето. И там стана дума за едно сравнение между литературата като бавен жанър и киното, което колкото и да ни се иска да е бавно, в крайна сметка май не успява да ни даде същата бавност, която получаваме от четенето. Защо? Защото една литературна творба можем да я четем и безкрайно дълго време. Филма най-вероятно все пак ще го изгледаме относително бързо. Това обаче не означава, че киното няма своята бавна страна и затова днес с Ники сме поканили на гости нашия киногуру, също писател между другото, като предишния ни гост, Благой Иванов. Здрасти! Много се радвам, че съм тук. Благодаря за поканата. Но на теб трудно се отказва, така че... Ние с теб не сме си говорили от едно обезглавяване, което си беше преди повече от година време. Между другото, също много хубав епизод. Беше много хубав епизод, помням го с добро, даже мисля, че беше преди повече от година, не съм сигурен. Махнахме си главите, това е най-важното там. Днес сме се събрали на темата, която условно нарекохме Кино Одисей. Може би в началото на епизода е момента, в който да предупредя всички, които ни слушат, че ако са тук, за да се насладят на разкази за приключенско кино, защото Одисеята предполага до някъде и това, или на дълги пътувания и кино, това не е правилният епизод. Ние сме го кръстили Кино Одисей като препратка за няколко от филмите, които ще споменем, но всъщност искаме да си говорим за бавното кино. За тези, които не са слушали първия епизод от поредицата, който беше нещо като манифест и обяснение на това какво е бавното движение и неговите проявления, в бавното кино ние очакваме минималистично, почти лишено от наратив, но за сметка на това богато на дълги, прекрасни изображения, бавна и спокойна музика, хармонично кино, в което не се случва много, но за сметка на това някъде там под картините ни дава възможност ние самите да обработваме една информация, която все пак пристига до нас. Така че ако чуете имена като Тарковски, Антониони, Бресон, Белатар, естествено, Кюрастами, Нури Джейлан и много други, не се изненадвайте. Има и цяла редица азиатски режисьори, които искрено се надявам, момчета, някой от вас да каже нещо за тях от далечната Азия. Защото, доколкото знам, там бавното кино върви доста като жанър. Как се казваше? Цай Мин Лан, примерно. Има един режисьор, който е така известен в този жанър, но за съжаление аз не съм гледал абсолютно нищо от него и обещавам да се реванширам, като освен че ще гледаме, ако е наистина толкова готин, колкото съм чувал, можем да направим един епизод специално за него. Ми добре, бавно кино. Обещали сме Кино Одисей, но не е задължително да почваме с която и да е Одисея, естествено. А всеки от нас е гледал различни филми, всеки от нас е мислил за различни филми, сигурно някои от тях ще се припокрият така или иначе, а дори да не сме се сетили, като ги спомене един от нас, останалите ще се включат. Ники, ти, като чуеш бавно кино, каква беше твоята първа асоциация и на къде се насочи? Ами, моята първа асоциация беше не холивудско кино, но това е много общо и не е много полезно така, за конструктивна дискусия, плодотворна. Но сега това не значи, че в холивудското кино не може да има бавни филми. Аз между другото не съм напълно съгласен с това, че че няма толкова действие в бавните филми. Мисля, че може да има доста действие, но може би тук е доста субективно. Понеже, например, Убийцата на цветната луна, нали така го превеждаха? Mm-hmm. Много хора твърдят, че ми е много бавен, за мен беше супер, но пък е дълъг. Но не мога, но не мисля история по никакъв случай с липса на действие.
Но като спомена Одисея, ако искате, може да почнем с космическата Одисея, оттам нататък да се разпространим, защото мисля, че може да хванам някакви мотиви или поне така специфики, които да ни насочат на други места. Като, например, липсата на диалог. Мисля, че всъщност попаднах на едно интервю на Кубрик в Playboy, в което говори доста за Одисеята. Не мога да се точно от коя година беше, между другото. Съвсем сериозно интервю, нали, една скоба отваряме за, с детайл, че Playboy са издавали доста интервюта с много сериозни писатели, режисьори и така нататък. Дори литература са издавали в миналото. Сериозна литература. Кубрик там май споменаваше, че около 40 минути от 2 часа и 20 минути някакъв филм има само някакви реплики, някакъв диалог. Не съм търсил, между другото, може би ти, Лука, може да кажеш дали това е как спасва, да, нали, спрямо други бавни филми. Не знам какво е съотношението на диалог, експозиция, действие, атмосфера, но 2001 Космическа Одисея със сигурност спасва на тази тема. Макар че тук един дисклеймър. Реално погледнато така нареченото slow cinema по-скоро не включва Стенли Кубрик официално. Нали? Пористите биха спорили дали изобщо трябва да споменем сигурно и 2/3 от филмите, които ще изсипем сега в ефира. Но за мен, ако ще говорим за бавно кино, именно този филм специално на Кубрик е идеално пасва. Той даже според мен е, това е проблема, че ние започваме с него, той изчерпва всичко. Кубрик, кажеш ли, оттам да сетем, може си ходим. Това и може би е свързано и с самата среда, в която се развива действието. Това, че е космически филм, предполага ние да сме наистина ни малки, нищожни и древни същества насред един огромен, безбрежен и много тих космически черен океан. Не случайно някои хора дори смятат, че този филм на Кубрик така се заиграва и с космицизма на Хауърд Лъвкрафт по някакъв начин. И това мога да го видя на моменти. Според мен този филм, една от основните причини да е толкова силен, именно неговата съзерцателност към всичко, което се случва, и неговата абстрактност в последната третина, смятам, че някой ще я възприеме като самоцел, друг ще каже, не, това е претенция. Аз смятам, че това е едно от най-великите неща, че тя няма категорична интерпретация, и това е едно от най-хубавите неща във филма, особено като си има прит, че това е сблъсъка на човека до абсолютната енигма на съществуването, и естествено, че не трябва да има конкретно обяснение. Да, много добре казано. Аз сетих пак за нещо от интервюто на Кубрик. Той там споменаваше, че Артър Кларк, с който заедно са писали сценария, но филма не е по книгата на Артър Кларк. Да. Все пак сценария заедно са работили Кубрик и Кларк по него. И книгата доста се различава от филма, като усещане, сякаш. Кубрик се беше надоволен от това, че Артър Кларк казва, че филма на няколко гледания показва нови части от себе си, като Кубрик твърдеше, че за него не е така. Неговата цел е била точно както казваш ти, да покаже по-директно, малко като музика, нали, в случая визуално, но и с музика също. Нещо, което хората да усетят всеки сам по своя си начин. И за него е достатъчно, би трябвало да е достатъчно един път да го гледа човек, за да може да го възприеме. Също така, за това, което казваш за края, мисля, че Кубрик споменаваше, че се стремял да направи нещо като филм за религията от някаква атеистична научна гледна точка. Каквото и да значи това, пак остава до някаква степен за лична така интерпретация, може би. Но той е от режисорите определено, които обичат да не обясняват всичко като Линчи. И може би много други бавни режисори на бавни филми. Да, не случайно. Хубаво, че споменаваш Дейвид Линчи. На мен ми мина през акъла, няма как. Той е абсолютният пример за режисьор, който не трябва да се тълкува, просто защото трябва да тълкуваш нещо. Той, когато много пъти го питат, добре, това означава ли еди какво си в тази сцена, той казва не. Нали, няма никакво значение аз какво мисля. Всеки един от моите филми има точно толкова интерпретации, колкото има и зрители за този филм. Много се радвам обаче, че спомена Playboy и че го описа като всъщност сериозна медия за своята епоха. Той наистина е това. И въпреки че очевидно хората първосигнално го свързват с нещо друго,
наистина интервютата, които те правят, и литературата, която публикуват, и журналистическите текстове, които са виждали бял свят там, са много ценни. Относно 2001, просто на последно нещо, което е много хубаво и важно, една от най-великите смърти в киното е именно смъртта на изкуствен интелект Хал. Отново, много бавна и много почти медитативна сцена, някакси хипнотизираща и упойваща сцена. Просто смятам, че този филм, както казах и в началото, изчерпва всичко. Еми, това означава, че може много лесно да правим постоянно препратки към него. Пропуснахме да кажем, но може би е добре все пак всички, които ни слушат или гледат, тъй като сме и в YouTube, ето, който само ни е слушал традиционно до момента, да знае, че в канала на Рацио може и да ни погледа. Тъй като ще говорим за филми, първо очаквайте много имена на филми, имена на режисьори, имена на актьори и така нататък да се появят в разговорите ни. И второ, предполага се, че когато си говорим за филми, може и да излезе някой друг спойлер. Така че, така, ако чуете някое име на филм, който много ви се гледа, не очаквайте да го пожалим, като не издаваме нещо, освен ако някой изрично се сети за нещо, което тук няма да ви спойлвам, нали? Да, но от друга страна, понеже казах, че Хал умира във филма, този филм е правен през 1968 година. Имали сте достатъчно време да гледате филма и да не се спойвате? Да, така е. Аз ще хвана за нещо, което казвате, Васко, първоначално, ако правилно спомням, за изображената и визуалната част. Като още, може би, втори или трети пункт вече на някои от нещата, които споменахме, като точки за бавното кино, освен недостиг на диалог и не недостиг, но по-малкото количество диалог и по-големия фокус върху визуалното, изображенията, което така не че в киното би трябвало да, нали, добрите режисьори, може би, поне колкото не че аз мога да кажа точно, нали, кои са, кои не са, но го използват повече определено. И другото нещо, което ми се искаше да ви така пусна като муха, ако искате да се хванете в някакъв момент по-нататък за него, и за което също малко споменахме, музиката, защото ми струва, че много често тя може да спомогне за това, първо, как го усеща човек бавно или бързо. До някъде може да е в контраст на визията, може и да подсилва визията. Но ми се струва, че в поне повечето бавни филми, за които аз се сещам, сега може, естествено, не винаги да е така, вие също ще кажете, ако решите да разгледате през призмата на музиката. Мисля, че има, поне за мен, доста важна роля в това да забавя филмите. И в Космическата Одисея си е доста съществена част музиката, която, в принцип, не се чува много в космоса, нали? Да, автоматичната препратка, която правя с сегмента с сътворението от дървото на живота на Теренс Малик, който, между другото, тотално пасва на нашата тема. Да. И той е също така филм, който не би съществувал без именно филми като 2001 на Стенли Кубрик. Няма как, отново и отново ще се връщаме към него. Да, да. Мисля, че в Одисеята беше... Синия Дунав, как беше на български това? Синия Дунав ли беше? Сега ме хвана, не знам. Композицията, която се чуваше там в една от епичните сцени. Но да, има определено... Тоест не е само... Не е по-рано, като си говорихме малко преди да почнем да записваме, споменахме при Шалеца, където има сякаш много тишина. Да, аз много иска да... Ние си говорихме в предварителния разговор. Да. При Шалеца на Ридли Скот. Много е контраинтуитивно, защото ти много добре каза, че когато говорим за бавно кино, по-скоро то е антитеза на Холивуд. Със сигурност е антитеза на съвременния мейнстрим, където в рамките на една секунда се сменя толкова кадри, че получаваш аневризъм. Отделно, че и филмите са супер нискокачествени. Дори като развлекателни, те нямат кой знае каква стойност. Но Пришелецът е едно от големите изключения в жанровото кино, и то научна фантастика и хорър в едно обединение, в един футуристичен филм, който също е доста лъвкрафтов, между другото. И това, което се случва през първата третина на филма, е 100% бавно кино. Смятам, че това е филм, който абсолютно невъзможно не да се направи поради условията и разглезеността на нашите сетива. Ще бъде негледаем.
ще бъде филм, който просто ще доведе до сериозни финансови загуби за хората, да, които са инвестирали в него, но е прекрасно, че съществува. Разбира се, Пришелецът е филм, който търпи вътрешни и не бих казал точно тонални, той по-скоро си спазва един тон, но със сигурност динамиката му се променя и ритъма, и към края вече става много, много по-различен филм, но плавно и естествено се случва това, и първата третина наистина изцяло пасва на тази тема. Абсолютен шедьор, какво да си кажа. Интересното е, между другото, че и продълженията, тия, които последните години излизат, се опитват до някъде да възпроизвеждат това нещо. И в Прометей, и в... А сега как го превеждат? Alien Covenant. Пришелецът Завет. Завет. Искаш ли ти кажа защо във филмите Прометей и Пришелецът Завет се усеща тази бавност? Защото Ридли Скот е сенилен и трябва му забранят да прави филми. Той усъкати шедьовъра си с последния Пришелец, който направи, който беше наистина страшна подигравка към цялата митология на франчайза, но това, разбира се, няма особено значение, ще се отклоним. Аз се хвана за Пришелеца, за тишината в него, като за мен поне малко... Тя пак забавя, определено забавя тишината. Нали? Фокусът остава се повече върху картината и това, което може би е останало от така, цялото аудиовизуално преживяване от предишните сцени, в които не са били толкова тихи и бавни като темпо. Но и трябва да кажем, че в Одисеята не е през цялото време някаква музикална, не е концерт, има много умело използване на музиката, нещо сходно между музиката и бавното кино е, че сега пак не мога да говоря за всички режисьори, които са правили такива филми, но със сигурност Кубрик поне споменава, както горе да зачекнахме, че идеята му е с малкото диалог, т.е. с сцената, в която няма диалог най-вече, да представи някакво усещане или идеи, които хората да възприемат си по себе си, малко по-директно, без да им казва, нали, просто по-скоро им показва, което, нали, напомня на музиката. Музиката не е интерпретирана, нали, естествено, специалистите интерпретират вероятно, но едва ли първият път, в който слушат нещо, се замислят чак толкова теоретично за... Не знам, естествено, може някой да ме поправи, но пак я усещаме по-директно и това може би е нещо общо между бавното кино и музиката, че, нали, малко повече се оставяме на тези по-първосигнални впечатления, така да се каже. Да. Аз много обичам да казвам, че това много често са филми, които чрез някаква икономично си споменат и мисля от теб, може би минимализъм, създават ефект, който понякога е много по-силен от гръмките и шумни филми. Понякога крясъкът е много по-безсилен от един шепот. И повечето от филмите, за които говорим, вероятно е точно това е, нали, всъщност нещо, което ги прави въздействащи. Да, да. Аз специално за музиката има един от филмите, така, който ми хрумна веднага, даже първия филм в списка, който съм си записал, специално съм си отбелязал, че саундтрака му е невероятен и задължително трябва да се спомене. Това е филм, който излиза 2014 година. Аз си спомням какъв хит беше тогава и с какво удоволствие, нямах търпение да го покажа тук някъде, за да може да се гледа. Накрая не си спомням дали успях да го гледам на кино или го гледах в крайна сметка от дома. Т.е. не знам дали изобщо го пуснаха тук по кината. 2014-та хем беше скоро, хем си беше преди 10 години и нямам така ясен спомен. Той е един филм, който е свързан по различен начин с бавността и киното. Ние, както казахме, няма да се ограничаваме до това, което е тъй нареченото slow cinema, бавно кино. В никакъв случай. Филмът е Boyhood на Ричард Линклейтър и е един от, може би, най-любимите ми филми изобщо. При него времето присъства по два много ясни начина и то забавеността очевидно има защо да се усеща. Филм е сниман между 2002 и 2013 година, което само по себе си, сигурно това е най-бавно снимания филм изобщо, който съществува някога. Защото идеята е била да се представи, и точно това се е и получило, порастването на едно момче и неговото семейство, той има сестра, майка и баща, порастването му във времето,
като ние буквално между 2002 и 2013 година виждаме в отделните сегменти за всяка година какво ново събитие се е появило в живота на всеки един от тях. Много интересно нещо е, че самия режисьор казва, че филма спокойно може да се казва Motherhood или Fatherhood или каквото и да било друго. Ами, Да. Girlhood, може би. Girlhood, да. Защото ние всъщност гледаме съзряването на всеки един от тия персонажи. Просто първоначалната идея е било Boyhood. Нещо интересно, което научих, докато четох повече за филма, е, че в един момент е решил, че по-скоро трябва да се казва 12 Years филма, обаче предишната година излиза 12 Years a Slave и вече изведнъж се налага да се върне към оригиналното заглавие. Много хубаво заглавие, между другото, Boyhood. Да, много филма е сниман с едни и същи актьори, които между другото са добри актьори. Аз не знам само L.R. Coltrane, май се казваше момчето. Дали изобщо участва някъде, това... какво стана с кариера, дори има ли кариера? Да, дори да участвал някъде, не съм сигурен, че някой изобщо го е гледал някъде. Да, но Патриша Аркет е във филма. Итан Хоук. Итан Хоук е във филма, е страхотна и дъщерята на Линклейтър, която играе Саманта, май се каже, някакви откъслични спомени от преди 10 години, сестрата на момчето. Да, интересното е, че те се събирали за по няколко дни всяка година в продължение на тия години, за да записват заедно сегменти от живота. Включително добавяйки, предлагайки как сценарият по такъв начин да се измени, че да отговаря на това, което се случва в личния живот на всеки един от актьорите, защото те наистина растат през това време. Това в крайна сметка са 12 години, в които на тях са им се случвали какви ли не неща. Което прави филма някакво уникално изживяване. Всъщност има коментари, че те казват да снимаме такъв филм, нали, целият екип. Да снимаме един такъв филм, в който буквално хората порастват пред очите ти, вие се виждате всяка година и всеки разказва какво му се е случило, и момчето в началото е на 6 години, от 6 до 18 годишна възраст проследява филма живота му. Едно 6 годишно момче, което се интересува от някакви странни неща, нали, които може да питат 6 годишните момчета. До един зрял тинейджър, който вече е готов да учи в университет, нали, в колежа и да продължи нататък, е било нещо феноменално. Там саундтракът е много интересен във връзка с музиката, защото Ричард Линклейтър се опитал да вкара различни песни, които са били много характерни за съответната година, които биха слушали подрастващите в тия години. Пълно е с музика. Мисля, че има над 50 песни във филма, които се споменават и които се чуват. Официалният саундтрак едва ли има толкова много. Честно казвам, нямам спомен, сигурно съм го слушал в някакъв момент. Има Arcade Fire вътре, което е страхотно. Всъщност финал е с Arcade Fire. Финал е с Arcade Fire. Много хубава сцена. И това е, получил се един каталог на годините през музиката, която е била популярна за един човек, роден в точно определено време. Това е феноменално. Изключителен филм, който можеше да бъде нещо по-обикновено в ръцете на друг режисьор, но Линклейтър, знаем, той прави филми за порастването и много, много е добър в това, и може би наистина юношество е есенцията на coming of age жанра или темата в киното. Той, нали, знаем, Dazed and Confused и много други неща, които са страхотни. Единството, което не е страхотно, е че не би трябвало да се преведе юношество. Но преглъщам. Аз казвам, затова карам с Boyhood. Boyhood е всъщност просто заглавието, с което си го казваме ние. Поне не е преведен Момчественост, например, или нещо подобно. Да, или Момчелък, или нещо Момчелък. Аз мисля, че между другото саундтрак е толкова гениален, че единствената причина да не спечели големи награди за музика е, че същата година излиза Guardians of the Galaxy първия, който е известен с това колко добър саундтрак има и как съживява интереса към една музика, която... Да, но не забравяме, че в категорията за музика, музиката отива винаги при композирана специално за филма музика. Разбира се, да. Разбира се. Да, но понеже аз само една скобичка по линия на това, което ти в началото каза, ти спомена Абас Киаростами и мисля, че спомена и Андрей Тарковски. Да. И понеже те са много очевидни примери за това, за което говорим, но ние говорихме и за научната фантастика по линия на Ридли Скот и на Стенли Кубрик, просто да отбележим, че със сигурност някои хора ще са възмутени, ако не споменем филми като Соларис, естествено, но то в принцип целият Тарковски има защо да се спомене. Искам тук да отбележа това, което той всъщност прави, а именно как той озаглавява една своя книга, която е Уловеното време или Запечатаното време, в зависимост от начина, по който се интерпретира оригиналното заглавие, да не просто да ловиш времето, не просто да го запечаташ, а и да ваеш чрез времето. И смятам, че това е много удачно за нашата тема, защото при Тарковски това е и отражение на неговото портфолио изцяло.
Ние всъщност в първия епизод, когато давахме по малко примери, споменахме носталгия с сцената с веща, в която 8 минути един човек минава през един басейн, като се опитва да пази една свещ да не угасне, и като угасне се връща от начало, за да извърви отново пътя. И има много режисьори. Ние можем, между другото, тук спокойно да влезем вече в, как се казва, пълното, добре развито бавно кино, като споменем и един Бергман. Аз... Много се радвам, че споменаваш Бергман. Всъщност аз много исках да спомена Персона и това, разбира се, отново пак казвам това, което казваме като примери, много от тях не влизат в класическата дефиниция на бавното кино, но за мен Персона влиза, и всъщност в случая няма особено значение дали за някой друг това е филм за тази тема. Аз със сигурност смятам, че би било престъпление към самия мен и моя вкус да не си го прибутам, тъй като Персона ми е ужасно любим, и е много интересно, защото аз го давам за пример, но и той е много психоаналитичен и въобще, но когато гледа за пръв път Персона, на мен не ми хареса. Аз много се кефя на това, че не съм бил може би достатъчно зрял за него. Аз не бих казал, че някога ще бъда зрял за този филм, но може би просто съм бил в лошо настроение при второ и вече трето гледане, тъй като съм гледал три пъти, вече нещата добиват съвсем нови очертания. Горе-долу така беше и с един мой също много любим филм, който пасва на темата, и това е Фотоувеличение на Микеланджело Антониони. Него през цялото време, когато съм го гледал, през различни етапи от живота ми, много ми е харесвал, но винаги съм го възприемал по различен начин. И смятам, че това бавно кино, ако изобщо може да кажем, че Фотоувеличение пасва на темата, но аз мисля, че пасва, е и начинът, по който ние възприемаме тая бавност. Живота се случва много по-бавно, когато си малък, и много по-бързо, когато си голям. Mm-hmm. И може би възприемането на бавното изкуство съответно влияе по различен начин на младия, средно възрастния и наистина възрастния зрител. Така че да, със сигурност Фотоувеличение на Антониони е филм, без който аз не мога да мина. По Кортасар. Имаше го на литературния квиз. Имаше го на литературен квиз, да. Мене от дискусията ви ме звучи сякаш повечето кино е бавно кино. Няма нещо. Или може би филмите, за които говорим, са хубави, защото са бавни, или са бавни, защото са хубави, не знам. Да, да, но определено се замислих сега, което между другото не ме беше хумало, докато по-рано така размишлявах по темата, преди да почнем. Сега се мислям, че винаги сякаш в главата ми бавното кино е било не нали, то популярно и често срещано, не са синоними, не са едно и също, но сякаш пък не е чак толкова рядко срещано. Има доста, нали, има много, нали, не е нещо, което да се избягвали масово известните режисьори, или може би просто може би пък са се възползвали от възможността да го правят след като са достигнали някакво ниво, а не са започнали с него. Ние затова хубаво се разграничихме от идеята за тъй нареченото slow cinema movement, защото останем ли в него, се ограничаваме до това да говорим за, не, той Кюраста и пак ще се появи там, Тарковски, разбира се, пак да, ще се появи те там. Те са задължителни, да. Защото те са просто определящи. А този гръцки режисьор има един, който е тотална легенда. Тео Ангелополос, нали, да, така? Да. Да. Аз между другото нищо не съм гледал от него, но очаквам, познавайки малко или много някакъв гръцки контекст, да получа перфектната ми представа за бавно кино от него. Но пък ти спомена и друг европеец, Белатар. Филми, които наистина пасват изцяло на темата. И също така, може би тук в момента искам просто да ги споменаме, нужда да се спираме на тях, на три бавни филма, които за мен са такива и са от миналата година, реално. Страхотно. Единия беше Паднали листа на Аки Каорисмаки, другия беше, разбира се, Зона на интерес на Джонатан Глейзър, който ми е един от най-любимите филми за миналата година. И третия е всъщност на един мой не много любим режисьор, Вин Вендерс, Perfect Days. И като гледах, ай като обсъждах филма Perfect Days с приятели, няма как да не направиш паралел с един филм като Патърсън на Джим Джармуш. Всъщност, Патърсън не е на Джим Джармуш, Патърсън е режисиран от Никола Кереков, ако трябва да сме точни. Трябваше да го кажа това. Никола Кереков ли ти плати за тази... Няма да издавам подробности. Откъде се вдъхнових за тази шега, но със сигурност, да, аз него винаги съм го виждал като Джим Джармуш. Няма значение, това е вътрешно заводски хумор. Но да, ги давам за пример, защото това са нови филми, които са и достатъчно популярни, за да може да ги вкараме в разговора като нещо и актуално. Естествено, по линия на Вендерс, макар, нали, Вендерс очевидно да е европейски режисьор, филма да е японски, Perfect Days имам предвид. Неизбежно се сещам и за някои азиатски заглавия, които са сравнително скорошни, е хубаво да се споменат.
Много харесвам. Ние с теб, Васко, сме си говорили за Burning, един южнокорейски филм, който е превъзходен и който е по мотиви от Харуки Мураками, което е, може би, някаква препратка веднага ще се направи и с Drive My Car, който беше сравнително скорошен филм също, но няма как да не споменем Wong Kar Wai и В настроение за любов. Най-добрият филм на 21 век. Съжалявам, до края на 21 век ще има малко филми, които да му стъпят. Не бих спорил, не бих спорил. Да. Не ми е на мен най-любимия, но мога да приема, ако на някой друг му е най-любимия и го намира за най-добрия. Абсолютно, това е, разбира се, първо качествено кино. Великолепен. Филм. Аз се хвана за Вендърс и за Джармуш и Прекрасни дни. Мисля, че общото в Патърсън като цяло всъщност в Джармуш и в Вим Вендърс е, че тези двамата са доста повлияни от Одзо Ясуджиро, японския режисьор от средата на 20 век, който е малко като антитезата на Куросава. Куросава е така епичният режисьор, който прави филми, които лесно се възприемат от западната публика и до голяма степен е критикуван дори за това, но той се казва, че система направи по-универсални филми, защото човешкото състояние си е универсално, което, нали, много, много така сбито казано, което е така. И той също е един от най-добрите режисьори като цяло, не само 20 век. Но Одзо определено, той мисля, че Вим Вендърс дори има документален филм за него. Не мога да се, как се казваше, нещо дневника на Одзо ли беше, не мога да се спомня. Той отделно има издаден дневник, това е друг въпрос. Но Одзо е, той прави, него така го хвалят като много по-японски режисьор от Куросава. На същото време много по-труден за възприемане сякаш на извън Япония, макар и масово, не спомням Бергман дали е говорил за него, но много други известни режисьори го споменават като някой, към когото така гледат с много уважение и може би им е повлиял. Този правят бавни филми, но не бих казал, че са бавни като темпо. По-скоро накрая сякаш човек остава с... между другото, тук трябва да отворя скоба, че не съм гледал цялото му творчество. Гледал съм няколко от неговите филми, по-известните. Има доста филми, макар да не е имал много дълга кариера сякаш. Между другото има един и същи филм, който го прави два пъти. Единия път е, мисля, че беше Ням, а другия път е вече с диалог. С диалог, да. По една и съща история. С леко по-различно заглавие, но сега ми бяга. Дали не беше нещо с Облаци? Да. Ще ми избяга. Но да, Одзо е повлиял доста Вендърс и Джармуш. И може би също така прекрасен е той, ако не се лъжа, Вим Вендърс го е със сценарист, с японски сценарист, не мога да се те вземето в момента. Но имаме помощ, така скажем. Имаме помощ от Одзо от миналото, имаме помощ от екипа, с който е събрал, и въпреки това успява да направи един филм, който на мен много ми харесва също. И ме се стори доста хем японски, хем сънътно лесно смилаем. Нали показва тук един спойлер, главният герой е чисто туалетни. Това никак не е спойлер, то става ясно веднага. Да, веднага става ясно, но не става ясно, не мога да сета на поката дали става ясно, ако не, май не. Но тук е интересно, само две неща ще спомена във връзка с този, понеже много ме грабна. И мисля, че помагат за контекста. Едното е историческата стигма, която има към мръсни работи в Япония, която сега в 20 века няма чак толкова, но в миналото е имало, може би в всяко, почти всяко общество е имало нещо такова, професии като месари, грубари и така нататък. За чистачите конкретно не се помня. Те не са, не е имало много чистачи, вероятно, освен в имения на разни аристократи. Но тя се вижда в една част от филма, това отношение към сестрата на главния герой и не само към него, нали, с презрение. Но самия филм не го показва изобщо по такъв начин, той успява да го покаже доста позитивно, ако може така да се каже. И другото е, не знам, не съм чел интервюто с Вим Вендърс и не знам дали признава за някакво такова влияние, но има една книга на Танидзаки Джуничиро, един японски писател от началото на 20 век, която се казва Възхвала на сенките. Мисля, че няма преведена на български. Тя са есета за японската култура като цяло, неговин.
Всъщност мисля, че даже е много, просто едно голямо есе. Мисля, че не беше много отделно. Има отделни мотиви, но мисля, че не беше разделено много ясно на отделни глави. Там той в някои странички размишлява точно за туалетните. И как той като цяло говори как му харесва повече. Опитва се по някакъв начин да балансира, понеже става въпрос за 20-те години на 20 век, да балансира електричеството, въведенията технологичните с традиционната японска архитектура, която включва туалетната. И не успява много добре да се прави, но също, т.е. не успява много да каза, че не може, не му пасва всичко, не му пасва фурната в традиционната японска стая. И някакви други неща, но намира някакви така компромиси тук там е, но въпреки, но това го тласка към някакво такова оценяване на традиционната японска естетика, включително и туалетните. И примерно как в някои туалетни в региона Канто, около Осака, около Токио, отдолу на туалетна, която е отделна стаечка в двора, има нещо като процеп, така че да влиза някакъв въздух и как това толкова му харесва и други неща, но така кефи се човека на традиционната японски туалетни, така да се каже. Много се радвам, че спомена Одзо. Първо, много е, тотално е за темата и много хубаво това, което сега разказа и за есета, и за начина по който се гледа с някакъв предразсъдък към определени професии и социални йерархии. Но понеже ти каза нещо, този филм Perfect Days е едновременно японски, пък японска среда, култура, народопсихология, ако щете, и също време Вендерс го прави. Това наистина е точно филма, който би се случил, ако един човек като Вин Вендерс заснеме тази японска история. И се радвам, че и го видях и че този филм е това, което е, защото аз много бях дигнал ръце от Вендерс, много не го харесвах дълго време, колкото и да харесвам 80-тарския Вендерс. И така, наистина много хубаво, но ти спомена една ключова дума в това, което сега обясняваш. Използва една дума и тя беше презрение. И аз се сетих за нещо, което ти също спомена преди да започнем. Обегнало ме. Така, ти спомена един филм на моя любим, аз много не харесвам Жан-Люк Годар, но ти спомена Contempt, един филм с Мишел Пиколи и Брижит Бардо. Или ти го спомена. Да, няма значение. Говорихме си за него все пак. Да. Него съм го гледал на кино зад НДК. Имаш един летен екран преди 10 години, в интерес на истината. Хубаво е обаче да го споменем, защото да. Това е един от малкото негови филми, които харесвам. Наистина, искрено. Джак Паланс също, Фриц Ланг. Ако искаш, можеш да разкажеш защо ти изобщо се сети за този филм. Аз сетих за този филм покрай заглавието на кино Одисей, защото чудах се каква беше връзката с Одисеята. Имаше някаква връзка с Одисеята и просто се разровичках и сетих, че всъщност главният персонаж, там един мъж, който е сценарист и са го взели да пренапише Фриц Лангова адаптация на Одисеята. Нещо, което мисля, че е абсолютно измислено за целите на филма. Фриц Ланг играе себе си във филма, естествено, там при представянето на цялото нещо. Това беше истинската ми връзка, но също така показването на дали ще бъде във френски или в италиански филми от втората половина на миналия век, особено 60-70-те години, така да ги нарека бавни пейзажи, е нещо, което веднага ме препраща мен към естетиката на бавното кино. И това го има там. Има една вила край морето, една вече улющена постройка, просто някакъв бетон, който е излят по средата на нищото. Съпруга със съпругата си, те не знам дали бяха съпрузи или просто бяха гаджета, седят там, четат книги, пекат се на слънце и не правят нищо. Нищо. И това е част от бъвността, която ние не разполагаме с нея вече като капитал в ежедневието. Ами да, и това, което и той сега каза и за Perfect Days и въобще за начина, по който той е, може да е битовизъм, може да е някакво бездействие, най-базисно, което може да си на брега на морето, може да си вкъщи, може да се возиш в автобуса, няма значение, но това е част от този инструментариум на бавното кино и то създава едно съвсем друго осмислене и преосмислене на въпросното ежедневие, което и ние имаме. Ние не се замисляме, че нашето кино, собствено, през голям процент е бавно кино.
И разбира се, изключава моментите, в които трябва да гониш срокове за някакви неща, но честно казвам, аз тогава също съм доста бавен. Но е хубаво това, и това, че аз не харесвам Годар, също няма особено значение. Филмът е хубав и че не съм фен на френската нова вълна, колкото и да обективно тя да е супер важна за разчупването и дори за революцията в киноезика. За киноисторията като цяло, това е наистина да, нещо. За начина, по който се разказва кино. Да. Безспорно е това. И тук искам да кажа Ален Рене, защото той е един от стожерите на това течение на 60-те години с два филма. Един е Хирошима, моя любов, а другия е да. Миналата година в Мариенбад. Аз харесвам първия по-скоро, втория по-скоро не, но и двата, според мен, по някакъв начин, на чисто едно асоциативно такова ниво, аз се присетих за тях и ги слагам на масата. Съответно, предполагам, че някои хора, било то в коментарите или във Фейсбук, или където се споделя това видео, този архив ценен. Навсякъде. Могат да възразят или да се съгласят, могат да добавят други неща, но просто смятам, че Ален Рене за мен има място в разговора. Аз, между другото, сега се сетих също за нещо, което не беше хрумвало по-рано, като си мислех, но като контрапункт на идеята за фокуса върху визуалното в бавното кино, има едно течение от 80-те години, пак френско, простете ме за произношението, но нещо трудно, Cinéma du Look, от лук като визия mm-hmm. на английски, което май свързва най-вече с режисор като Люк Бесон и Лео Каракс. Казвам го като контрапункт. Аз съм гледал малко от техните филми. Има един метро ли се казваш? Как се казваш? Точно метро, да. Това е един от ранните филми на Кристоф Ламбер. Да, Кристоф Ламбер и Изабела Аджени, може би. Който може би беше един от най-бързите филми, които аз съм гледал. Не го препоръчвам, честно казвам. Разполагам, че вие така много не сте. Аз не съм фен на Бесон изобщо, така че. Но той е. Тук е вече едва някакво крайно отношение към визията. И първо те са. Визията в случая важи и за, поне по моя спомен, и за визията на, на героите. Да. И като цяло за визията във филма. Но да, това може би е един от пък най-бързите филми, които съм гледал аз. Просто отпустям случай някакви неща, дори много често сякаш нямаха връзка помежду си, което вероятно е целенасочено. Но го виждам като някаква крайност, как ето най-бавните и най-бързите филми сякаш са по някакви различни начини фокусирани върху това да използват визуалното по някакъв по-различен начин. И може би монтажа. Монтажа вероятно. Разбира се, бързи и яростни. Аз не съм гледал последните 12 филма от поредицата, спрях на около третия. Бавни, нали? Спокойни. Аз наистина съм шокиран, че споменахме бързи и яростни в този разговор. Но съм много, много щастлив, ще спомена Каракс. Той е много по-интересен режисьор от Бесон. Със сигурност. И понеже така и така импровизираме в процеса на разговора, докато ви слушах, се замислих за това как може да дадем за пример филм, който е в жанр, който е строго небавен жанр. Така. Но самия филм е точно една контраинтуитивност на всичко досегашно свързано с въпросния жанр. Пример за това е уестърна и аз ужасно много харесвам убийството на Джейси Джеймс от мерзавеца Робърт Форд. И е наистина нещо, точно това пейзажното, съзерцателно отново, интроспективно кино, което отново много рядко се прави, ако се прави много често се пренебрегва. Наистина е превъзходен филм. Аз тук ще се хвана и за уестърна и за някои другите неща, които по-рано споменахме. Ален Рене ли имаше един документален филм за Холокоста или бъркам с някой френски режисор? Ще взема да кажа да се окажа, че не е той, затова ще кажа не съм сигурен. Но уестърна ми напомня за това, че ми се струва, което може отново е много субективно и не го твърди, защото като специалист. Но ми струва, че когато в един филм има някакъв исторически контекст, зададен от самото начало, това много допринася за. Много може да допринесе за това той да е бавен. Може би защото няма нужда самия филм да изгражда толкова контекст. И, например, един от най-дългите филми, сега, между другото, не знам дали може да се каже, че е бавен. Е документален филм за Холокоста Шоа, ако правилно го произнасям, който е около 9 часа и нещо. Mm-hmm. Той е на друг режисьор, мисля, че пак е французин, но не е Рене. Нощи мъгла, мисля, че беше, може би, на Рене
документален филм за Холокост. Той не, не съм го гледал и не знам дали е бавен или не, но, но, но това, което исках да, да спомена е, че ми се струва поне на мен, че тези сега Холокоста може би е най-големия възможен исторически контекст за 20 век. Но ми се струва, че това допринася за усещането за бавно кино, защото първо дава едно извън филмово впечатление в зрителите, което вече всеки първо самия този контекст може да се възприеме поначало по различен начин хората. Но и може с по-малко режисьора да сякаш да побутне зрителите в някаква посока. И, и аз това си помислих още за Одисеята, където ми струва, че контекста може до някаква степен, като изключим всичките метафори във филма, да се каже, че е свързан с съревноването за, към космоса от страна на САЩ и Съветския съюз. Той Кубрик дори е така, спряган за режисьор на кацането на Луната, да, от някои от нас хора. Това е второто скандално нещо, което очаквах да чуя тук, но да. Но, бързи, яростни. Бързи, яростни и кацането на Луната, режисирано от Кубрик. Не казваме го като теория. Разбира се, някакъв, не. Даже не и теория. Да, да, нали? Така, да. Така, просто опитваме да ти докараме инфаркт в ефир. Ма там пише рацио, не би трябвало. Не би трябвало. Да, ние споменаваме съществуването на разни такива на, неща. И рацио, да. Е, бързи, яростни и абсолютен контрапункт на целия ни разговор. На рацио. Но... освен, нали, да, освен сега тя самата Одисея, оригиналната Одисея също е, да, нали, бавна. Освен това в космическата Одисея го има монолита, който е доста ключова метафора. И се замислих как в, има нещо подобно в много бавни филми. Сега не, може би не в френската нова вълна, където сякаш нещата са не най-дея дори по-абстрактни от много други, в много други филми, но, но идеята за нещо, което не се обяснява, обаче променя много нещата, може да много да се използва точно в някакъв такъв историческен контекст. И се сетя за убийците на Цветната луна, където ми се стори, че монолита може да се каже, че е нефта в този случай, което тотално променя живота. Може да кажем, че пак, както монолита в Одисеята, нефта в Killers of the Flower Moon променя живота на цялата планета. Да, да, и даже и в двата филма това е и пролога. Да, появата точно, на монолита, да, и гейзера от черното злато. Да. И другата, нали, понеже говорихме за музиката, на мен много ми харесва в убийството на Цветната луна, как почти през цялото време, сега, то със сигурност не е било през цялото време, но аз в моето усещане е така. Много често имаше на фона една много лека музика, един фон с китара на Роби Робъртс, ако не се лъжа, това е последния саундтрак. Той май работи доста с Скорсезе. Но, но много добре правеше за мен поне този филм, който е дълъг, да не се усеща толкова бавен, макар, макар да приемам, че, че може, пасва на дефиниция за бавно кино. Но пак някакси Одисеята там и монолита от Одисеята много, много ми пасва на нефта, където имаше точно забавен, на забавен каданс, как танцуват местните племена, от местното племе хората с нефта и върви там, вече беше на по-бугна музика. Много подобно на сцената с монолита в Одисеята. Където също имаш избухваща музика, макар и съвсем друг стил. И в никакъв случай не искаме да правим паралел между приматите и танцуващите около нефта хора. Не се бях сетил за тази черна шега. Не, мен двете теми, които ме хванаха така вниманието, са музиката и историческия контекст. И пак, нали, изобщо не твърда, че примерно в Френска нова вълна са важни двете. Може би двете не са даже чак толкова важни там, но може да ме поправите. Всъщност аз не съм толкова запознат добре с Френската нова вълна. Но се сетих за един друг филм, който пак е, не бих казал изобщо, че е бавен, но е Одисея и това е Обратко къде си. Той е Одисей, да. Който е историята на Одисей, да, но не е бавен. Но също има един много ясен исторически контекст, който прилича малко и на Killers of the Flower Moon с историята като цяло, отношенията между различни народи, племена и така нататък. Но и музиката. Музиката също е ключова и за това, че паралела, който, ако трябва да кажем кой от филмите на братя Коен, защото те не са по нашата тема, но има някакво доближаване. Може би това е от една страна A Serious Man, един от най-недооценените им филми, превъзходен, с много як пролог е този филм.
И другия филм е всъщност истински Люин Дейвис. Това са може би така най-близките. Там също музиката е интегрална част от наратива. Може би ако трябва да обобщя, понеже малко сякаш бяха разхвърлени размислите, ако трябва да обобщя, това, което аз поне усещам и вие може да кажете дали подобно го усещате, че ако вземе един отрязък от една минута или половин минута дори, от един филм, който има някаква сцена с музика и някакъв исторически контекст, това може да човек да си го размишлява после още часове. Само това, само тези два детайла сами по себе си могат да му дадат много, могат много да разтегнат тази сцена. Макар дори да е част от някакъв филм, който е един час или два часа, няма значение колко. Но самата сцена сякаш е така изкарана от контекста, от филма, но вкарана в контекста и с помощта на музиката, сякаш поне за мен може да се усети много по... остава някакъв послевкус, много по-дълго, отколкото някоя случайна сцена от... Да не споменаваме повече филми с Вин Дизел и Скалата. Не, аз просто... аз просто се замислих, ти каза дали правя паралел между Примати и други неща, и аз правя паралел между Примати и Барби, който пък прави паралел с 2001, много нагъл паралел в началото. Да. Ужасен филм. Но музика и кино и бавно кино, Николас Рефън и Only God Forgives. Веднага. Задължително просто. Изключителен саундтрак, Клиф Мартинес и изключителен Рефън. Това ми е всъщност любимия филм на Рефън. Много хора смятат, че другите, някои от другите са по-добри. Това няма особено значение, въпрос на вкус е, но това ми е един ужасно любим филм, изключително бавен също така и крайно естетизиран. Чак в един момент почваш да се дразниш, ама в добрия смисъл, поне аз поне. Много харесвам и не можех и него да не си прибутам. Той него го направи след Драйв, нали? Така, това е следващия. Точно така. Тоест изцяло в естетизирано насилие частта на Рефън се намираме. Защото по-рано не е така, нали? Там пушери и така нататък са... Да, ти мислиш, че всъщност Драйв е на някакви наркотици, но в сравнение с Драйв, Only God Forgives са на някакви експериментални наркотици. Тотално е в друга вселена. Интересното е, че това аз гледах съвсем малко. Гледах епизод и половина. Даже не съм догледал втори епизод на сериал му от 2019 година. Аз не си спомням Only God Forgives към 2013-2014 някъде такова. Там. После имаш Неонов демон след него. Неоновия демон и... Който също е доста готин филм. Страхотенета в Too Old To Die Young. Твърде стар, за да умра млад. Вероятно преведен. Нямам представа да е преведен. Аз него не го гледах, но ти си гледал част от него. Това звучи като уестърн. Той е толкова бавен. Не е уестърн. Криминална история е съвременна. И е толкова бавен. Там има едни сцени, които мен в мозъка ми ме върнаха към първия път, когато се опитах и подчертавам, опитах абсолютно неуспешно да гледам Космическата Одисея. Защото първия път, когато се опитах да гледам Космическата Одисея, бях, със сигурност в гимназията все още, недостатъчно дорасъл според мен за този филм. Пуснахме си го да го гледаме и след като около 10 минути гледахме една малка сувалка, която бавно каца в някакъв по-голям кораб или нещо подобно, бяхме трима, просто го спряхме и казахме, дайте, пичва, дайте гледаме някакъв сериозен хубав филм. И между другото, филма, който гледахме е Let the Right One In, което е вау, и го оценихме много по достоинства. Не Томас Алфредсън, Let the Right One In, онзи. Не, защото по-смай направиха някакъв ремейк холивудски. Мат Ривз има версия по Йон Линквист, който е всъщност автор на книгата. Да. И между филма на Мат Ривз е съвсем приличен, но не може да се доближи до филма на Алфредсън, който е абсолютен шедьовър. Страхотен е. Тогава се отказахме от Одисеята, гледаме все пак друг шедьовър и едва години по-късно гледах Одисеята и останах, меко казано, очарован от нея. В сериала на Рефън, в Too Old To Die Young, просто усетих за момент тази препратка, особено към... То не е истинска препратка, тя препратка за мен само в моето съзнание. В едни сцени, в които, примерно, представете си един човек, който седи на стол и се отразява някаква светлина отвън и става малко по малко, примерно залез и става все по-тъмно и по-тъмно. И в същото време, докато слънцето залязва, камерата бавно се пълзи, се отдръпва оттам и примерно 2 минути гледаш човека на стола и просто заразващата светлина. Да. Нищо, няма диалог, няма нищо. Просто гледаш тази сцена и мозъкът ти експлодира в цветове. Това го имаше прекрасни дни малко с сцената, в която той се четеше книжки или слушаше музика и минаваше, нали, се виждаше от една от прозореца в
стаята му. Той е много добър пример филма. Просто е страхотен и точно поради липсата на диалог и даже много конкретно казано, главният герой е този, който не говори толкова много. Дори когато му говорят, той предпочита да кима, само да се усмихва или да дава някакви знаци, отколкото да вербализира това, което чувства, което, както виждаме, е много, особено без тук спойлери, в последната сцена за много кратко време виждаме такива фази на емоционалност при него. И музиката, отново там, музиката е просто страхотна, саундтрака е невероятен. Другото, говорейки си за музика и за филми и забавност, как музиката влияе на забавянето във филмите, Блад ти спомена страхотния In the Mood for Love, в настроение за любов, нали така? Който има общо взето две музикални теми. Основна тема, която предполагам, че е писана специално за филма, и една хубава испаноязична песен, кубинска, ако не се лъжа, беше Aquellos Ojos Verdes, тези зелени очи. И това е. И те се повтарят в много моменти от филма, отново и отново и отново и отново и отново виждаме това. В Chungking Express, друг филм на Карвай, виждаме пък друго, там беше California Dreaming, която се повтаря отново и отново и отново. Когато една и съща песен или една и съща тема се повтаря пак и пак и пак, ти знаеш, че са минали 2 часа от този филм, но също така музиката ти създава усещането, че ти все още се намираш в началната точка, в първите сцени, които гледаш. И според мен, ето, разнообразието от музика може би дава някакво усещане за промяна. Промяната непременно говори за някаква форма на ускорение, защото в рамките на един филм бърза промяна е очевидно единствената възможна промяна. Докато забиването в една и съща тема ти дава точно обратното усещане. Минали са 2 часа, но ти все още музикално се намираш в началото на този филм. И за мен това примерно създава едно безпрецедентно усещане за забавяне. Това е динамика от една страна на действието, дори да подсили илюзията за изминалото време и за изминаващото действие съгласно някакъв сюжет, който се развива, но това е и индикация за промяна на настроенията, съответно на персонаж или на реципиент, на аудитория. Но това е когато имаме разнообразната музика, когато имаме Guardians of the Galaxy. Но при повторяемостта, при, нека да го кажем по-иначе, при репетативността, всъщност това, което е ключово, особено при Лон Карвай, особено в настроение за любов, е, че това е и форма на медитативност. Техните отношения са такива. То го предполага, има една особена меланхолия. Тя е свързана с желанието, с страстта, но и с алиенацията. Има едно отчуждение, което е неизбежно по някакъв начин да присъства. И смятам, че тази повторяемост работи именно в този контекст. Той е и стил, но той е и сюжет, той е и съдържание. Той е и съдържание, със сигурност. И естествено, понеже споменаваме пак Лон Карвай, съответно източно кино, аз искам да спомена един източен филм, който е с свръхестествени елементи и е дело на едно име, което ти спомена, но в случай няма да говорим за Акира Куросава. Аз много харесвам Киоши Куросава. Има един филм Кюр, който излиза 1997 година. Японски официално се води хорър филм, но отново това е първо един много особен период за японското жанрово кино, изпълнено с много символика, архетипи, фолклорни мотиви също и естествено темата за отчуждението е много силно присъстваща. Тя много силно присъства и в Каиро или Пулс, друг филм на Куросава. Малко по-хорор вече. Той вече е малко по-директен хорор, докато Кюр за мен е по-силният филм и е нещо, което е много-много специално. Силно препоръчвам да се види Кюр. Но понеже казвам хорор, свръхестествени елементи и бавно кино в контекста на нашата тема, пак един бърз паралел, обаче оттатък света, много искам да спомена Ghost Story с Руни Мара и с Кейси Афлек. Една покъртително силна сцена има с Руни Мара, която яде. Само това ще кажа. И много хора са, добре, защо? Защо имаме тази сцена? Защо е толкова дълга? Кога ще спре това нещо? Смятам, че това е един от най-силните филми, които аутопсират проблема на трагедията, на загубата, на страданието, на тъгата и съответно на самотата. И там призрака е много повече това, отколкото нещо друго. Така че и Ghost Story просто искам да го прибутам в контекста на разговора. Ето, аз не съм го гледал него, отдавна му се каня, но след препоръка и от двама ви, може би още до вечера. Да, Кюр наистина беше бавен.
Трудно ми е да го опиша и аз. Не мога да кажа, че точно хора, не мога да кажа, че точно. Да, за това как ще официално това се води, но и... той е много други неща. Да, да, да. Което далеко трябва малко да дръпнем, да вдигнем малко поглед нагоре. Сякаш насоча към това, че не американското кино до някакъв степен е по-бавно. Или поне преди е било, сега не съм сигурен. Не, защото споменахме и съвременни азиатски и европейски съвременни, май не сме споменали много, но ето Лео Скаркс, нали, има и активни... И Вендерс, и Джонатан Глейзер. Да, да. Има. Има. Все пак продължават да, сякаш да се престрашават повече, да, да правят по-бавни филми. Може би това е една от основните критики, не, то не, това не е тайна, нали, към Холивуд. Но да, това също ми хрумна, че повечето неща, които споменаваме, не са американски, сякаш. А ти не мислиш ли всъщност това въпрос и към двамата? Всъщност ние имаме нужда от разни абсолютни кичозни, аз бих ги нарекал поми, ще използвам тази дума, защото наистина преди време не бих използвал тази дума, бих казал просто филми, които не са моето нещо, но когато в един момент засипват отново, думите са много трудни да бъдат, трудно да ползваш ефемизми. Понеже споменахме Бързи яростни, аз наистина супер много се травмира, като гледах четвъртия Тор, третия Антмен и някакви такива мъчения, които трябва да се използват в някой концлагер. А това не смятате ли, че обаче, че ни е нужно? Тоест, това екстремизиране на попкорна не води ли неизбежно до контракултура? И може би това, дори бих казал, надявам се да не греша, завръщане към по-бавното и съзерцателно кино, към по-дългото и по-обстоятелственото дори кино. Ти спомена Мартин Скорсезе. Не е ли резултат именно от екстремизирането на мейнстрима? Може би ние трябва в някакъв смисъл да сме благодарни на ужасния Дисни конвейер за това, на че Катлин сега, Кенеди, особено последната една година или онази ужасяваща жена Катлин Кенеди, не би ли трябвало всъщност да сме благодарни на тия много неприятни хора и компании и корпорации за това, че миналата година и че сега обсъждаме и няколко съвременни филма, и европейски, и англоязични, които са всъщност много по-внимателни към самото кино като изкуство, като наратив, като стил и съдържание. Те може би изпъква повече така. А може би положение. Изпъква повече, не знам. Но дали, трудно ми е да преценя дали, може би нямаше да изпъква толкова, ако те се смятаха за, ако те бяха чак толкова комерциални, колкото. Но то пък има ли как да са комерциален? Има как Зоун в интерес да е комерциален? Може ли да се каже? Има хора, които ще кажат, че той е прекалено популярен, за да бъде артхаус. А то очевидно артхаус, макар и ужасно добър такъв. Да. Аз си мисля, че тази контракултура не се случва винаги задължително, защото някой е решил да се бунтува срещу комерциализма, а е някакво естествено обръщане на махалото и публиката вече има нужда от такива неща. Не ние в темата, но успеха на Опенхаймер може би до голяма степен е резултат и от това, че на хората им е писнало от тези бързи тиктокови филми, имат нужда да се върнат обратно към по-класическия тип на разказване. По-психологическия такъв също така и също така и филмите, които не са морализаторстващи към зрителя. Просто като нас скоба го казвам, малко или много може и периферно свързано с темата, ни го имам като наблюдение. Аз не знаех, че си такъв оптимист. Това е, аз го намирам за абсолютно оптимистично мислене. Господин, това нещо. Господин Лозанов, искам само да кажа, че ако този разговор говорихме преди 2 месеца и половина, щях да съм не край, дайте да умираме и да се режем. Но последните 2-3 месеца съм просто в по-добро настроение и затова гледам да съм оптимист, чаща наполовина пълна. Не, това е добър подход най-малко. Твоята не е, между другото. Моята не е наполовина пълна. Какво означава това? Означава, че аз съм... Че... Не специално съм по-щастлив човек от теб. На здраве. Или че си пил твърде малко вода и ще заболи глава съвсем скоро. Аз никога не пия твърде малко. Това е проблемът. Казвам, че си оптимист, защото аз скоро водих този разговор с един приятел, който е така, беше изпаднал в силно емоционално състояние, негативно естествено, по отношение на присъствието на така наречените задължителни елементи в филмите напоследък. И съвсем спокойно мога да направя сравнение с задължителното вкарване на определени, каквито и да са религиозни, етнически, расови, сексуални и така нататък компоненти във филма, с просто зле написани филми. Защото очевидно въпросът не е какъв е сценария, колко добра история разказвам, а въпросът е да се гледа, да се... Даже, ето тук е най-подходящо да се използва думата да се консумира
Същите консуматори, които ядат фастфуд, искат и бързото кино, едно филмче, което нещо, което ме ужасява, е така да си го пуснат след обед, просто докато правят някакви други неща, филмчето да върви. Нали? Но после казва, че са го гледали този филм и че много им е харесал или нещо подобно. Тези, които клепат фастфуд, не клепат фастбиндер. Да, горе-долу това, това трябва да бъде мотото на бавното кино. Там. Понеже доста успях да поговоря с него по тази тема, си давах сметка, че всъщност ние не можем да се отървем от това никога. То е същото в литературата, същото е в музиката, също е навсякъде. Просто, може би сега имаме много голяма видимост върху това какъв е мейнстрима, защото света ни е много отворен. И ние постоянно наблюдаваме не просто хората около нас. Едно време, дори когато бяхме ние деца, стига. То беше само в квартала. Каква музика слуша в квартала? В квартала слуша Eminem. Това е. Какво слушат в Дружба, нали? Може би някой също можеше да ти каже. Или какво слушат в Центъра, или какво слушат еди къде си. Но то си беше на ниво квартал. В един момент това много лесно стана на ниво град, защото ние пораснахме. Просто когато си дете, квартала ти е на теб. Нали, училището и квартала, това ти е света. След което ставаш тинейджър и започваш да обикаляш малко повече по улиците и повече квартали се добавят и града вече е твоя ареал. И в един момент вече имаш интернет в живота си и целия свят. Нали, скачаме от ниво София на целия свят, дори не на България. Прескачаме го това националното ниво. И според мен просто ние сега тепърва си даваме сметка, че хората харесват изтъркани сюжети, харесват да знаят какво ще се случи, харесват едноизмерни герои, харесват всичко това, просто защото е също като с грижа, както грижите за организма си, която полагат изяждайки Макдоналдс, нали, тук конкретно Макдоналдс назоваваме за втори път, но всякакъв отвратителен гаден фастфуд. По същия начин те правят с душата си и със сърцето си също, консумирайки ужасна литература, гледайки ужасни филми. Много съм съгласен с това, което казваш. Основният проблем да се анализира дадена епоха, че трябва да си излезнал от нея, за да си наясно какви са били процесите, които са случили. Някои много гениални хора успяват да го правят в крачка, докато се случват. И не искам в никакъв случай да звуча като пуритан, защото този сблъсък между елитарното и масовото винаги е съществувал факт. Просто напоследък сякаш масовото е на едно много по-ниско ниво от това, което по принцип демонстрира, и смятам, че публиката се усеща и започва да си иска своето. Така че наистина се опитвам да гледам на чашата като наполовина пълна. Да, и аз пък като работещ в образованието да кажа, че личи си, че хората стават по-образовани. Тоест, наистина тия най-лошите неща. Мейнстрима винаги ще бъде нали, шир потреба в крайна сметка. Но средното ниво започва да се вдига и това си личи, което е страхотно. В смисъл, хубави филми пълнят киносалоните. Аз повече от това. Това за киносалоните е много добро вметване, защото определено има огромна разлика в това човек да гледа филм на кино, особено бавен филм, и от това да се го гледа докато чисти или нещо си на малкия екран вкъщи, или просто се опуснал и примерно го спре по средата, защото му стане много бавен и иска нещо да се пусне после бързо и яростно. Това е в рубриката спира го по средата, за да си почисти нещо. Неща, които трябва да са незаконни, но не са. Ами предполагам, че повечето сме малко или много виновни и така грешници от тази гледна точка. Но оплакванията за бавните кино, от гледна точка на бавните филми, от гледна точка на хората, които сякаш са свикнали малко повече с по-бързи филми, така да се каже. Те идват най-вече, когато ги гледат на кино, защото сега кажа, няма къде да избяга, то не е така. Аз като помня, като гледах Blade Runner на Дени Вилньов няколко пъти на кино, понеже много ми хареса. Всеки път накрая в залата имаше поне, може би, 30% от аудиторията, останала само. И в почти всеки път имаше опакване, което успявах да дочуя и аз. Колко е скучен този филм и бавен така нататък, след което нали, явно хората се тръгваха. Та не е като да не може да няма как да го прекъсна това на кино хората, но сякаш малко по... сега тогава и самите салони не бяха много пълни, това е друго тъжно нещо за Blade Runner, но може би когато пък е пълен салона малко и си по средата, нали? Колкото и да ти е скучен филм, сигурно малко по-трудно
Така ще накараш всичко да стана, за да се тръгнеш, докато псуваш примерно колко е скучен това бавен филм. А, създават неудобство хората, да, препятства, да, по пътя. Има прешер, между другото, не е случайно, че изобщо не е случайно, че Blade Runner 2049 е такъв грандиозен финансов провал. Това е филм, който ние не заслужаваме. Тоест, публиката не го заслужава. Тя изобщо не го оцени. Той е киберпънк по същия начин, по който и Матрицата е киберпънк. Но те са толкова различни един от друг, че като ги сложиш един до друг, всъщност втория Blade Runner е много повече за нашата тема, съпоставен до филми като Матрицата. Да. Но да, когато имаш по-пълна зала, някак си сякаш настроението е да останеш заедно с всички останали. Аз напоследък обичам да гледам филми в празна зала, не защото не искам хората да ги гледат тия филми, защото просто ми е по-приятно, когато няма около мене звуци на дъвчещи, на кихащи и всякакви такива. Светещи с телефоните си. Това е напоследък показата на киното. Тея хора са за сериозна карма. За това репресии. Е, да, абсолютно. Аз гледах Убийцата на цветната луна на кино, между другото, и изобщо не ме стори бавен дълъг този филм, макар че наистина си е дълъг. За мен поне колкото, сега, това е може би предизвикателството, ако трябва да взема някаква средна позиция между вашата оптимистична и песимистична, така моята чаша е горе-долу. Твоята половината чаша, на вашата чаша. Със сигурност е по-пълна от моята и сигурност е по-празна от тази на Благой, така че аз бих казал, че се опитвам да имам надежда, но И виждам и двете гледни точки и съм до някъде обнадежден от това, че стават популярни такива филми, като тези, които споменахме до последната година. Но се надявам да ги дадат повече по кина и то по по-големи кина. Това не ми се струва, че поне в България се случва все още достатъчно. Нямам много добър поглед върху чужбина, но малкият поглед, който имам в някакви други европейски държави, и то не западноевропейски, е, че все пак дори там дават малко повече такива филми, по-лесно достъпни в кино. И ние тук разчитаме на фестивалите за много от филмите, за съжаление, което означава няколко прожекции потенциално. Да, дори такъв филм да излезе в уж широко разпространение, то не е чак толкова широко, а дори да бъде, интересът е малък, все пак щастливи сме, че можехме да видим на кино, в разпространение, Зона на интерес, Паднали листа. Нали, филми, които иначе абсолютно невъзможно е да се видят на кино. Освен ако не са фестивалите, наистина. На мен ми се сказва фестивалите да се излучват. И тук се чура, нали, малко странично, но доколко би проработило някаква много агресивна маркетингова стратегия, която ги представя тотално не такива, каквито са. Не би работило. Тоест, ти ако излъжеш аудиторията, ще си вкараш автогол. Истината е, че хората ми дори пробвана в много пъти за много други продукти, но защото дори това е продукт, когато вече го разпространяваш. Но според мен проблема на това, че хора не гледат Зона на интерес, не е, че хора не са разбрали за този филм, а че този филм просто има такава аудитория, толкова на брой хора. Това също е така. Да. Нещо интересно, което дойде по линия на учениците ми, понеже споменахме образование. Преди колко вече, месец и нещо, може би, им дадох една много интересна задача за времето и изкуството, и някой от тях, сега в момента не мога да назова кой точно, иначе бих се радвал веднага да го кредитирам с това невероятно постижение, беше намерил един филм, който се казва The Clock, часовника, 2010 година, на, ето съм си записал, Кристиан Марклей, никога не съм го чувал, той е някакъв очевидно концептуален артист, който е направил 24-часов филм, в който се... Той е компилация от сцени, в които се показват часовници или се говори за часа толкова колкото е. И продължава 24 часа, защото обхваща едно цяло денонощие. В най-различни сцени от всякакви филми, в които се вижда понякога на ръката, понякога на стената на някого, минута по минута с определено такава продължителност. И това на мен ми се стори като наистина много интересна форма на кино, което обаче в никакъв случай не бих определил като бавно кино. Реално какво ни е показано? В него ни е показано запечатването измежду много филми на точно 24 часа, но постоянната смяна на сцени със сигурност би довела до една динамика, която категорично е някаква нежелана и отричаща идеята за бавност. А филма 24 часа ли е дълъг? 24 часа е дълъг, да. Това ми напомня, между другото, пак само за малко ще се върна към Кубрик.
Представям се това да е като в портокалчето на куп механизъм, където спойлер отново тук. Алекс, казваше главен герой, вече е нали, заловен и го така, в нещо като... Слагат му неща на очите. Да, опитат се да го преобразова, да го възпитат. Ще да кажеш като в изправителен, да го изправят нали, в метафоричен смисъл. и му слагат нали, да, и не скоби така, да се държи очите постоянно отворени, му излъчва там дълго време някакви... Мисля, че бях някакви гадни неща. Всякакви неща. Да. Но се представих какво би било хората да трябва да гледат на кино, защото там също беше нещо като кино май. Или поне някакъв... Или в някакъв салон прожекционен, да, в зала. Да, просто също проработи. До някакъв степът поне. Но да така е, един такъв филм да трябва да го гледа човек без да спира да чуе малкото мъчение също така. Нали, 24 часа да стоиш само да трябва да гледаш това. Мен така биха ме мъчили, забавно, да. Ако съм в ролята на Алекс от Протокал, часовников механизъм и ме сложат на някакъв отел, вържат ме, сложат ми някакви тук скоби, за да не мога да си затварям очите, за да съм истински измъчен от процеса, трябва да ми пуснат съвременно българско кино. Или Бързи и яростни. Някоя част. Знаеш ли защо поредицата Бързи и яростни няма място в рацио? Защото нарушава законите на физиката. Това е абсолютно вярно, между другото. Да. Но също така ти не би ли искал да видиш Петко срещу Вин Дизел? Аз искам да видя Петко във всякакви ситуации. Аз по принцип именно искам да виждам Петко. Между другото, трябва да го викнем да го видим и ние тук в Интералия. Той е Петко, за който не знае, е абсолютна икона на рацио и в най-първите епизоди на Интералия преди вече повече от 2 години отиват към 3 лека по лека. Петко беше един от главните герои. Да. Така че скоро с удоволствие би го викнал отново да си поговорим с него. Изключително начетен и страхотен интелектуалец от нашия вид интелектуалци. И освен това е decent person. Което е всъщност изключителен най-хубавото нещо, да. Да. А ти като споменаваш съвременно българско кино, аз края на миналата година гледах съвременен български филм, който категорично влиза в описанието на бавно кино. И това е филма на Стефан Щерев Там, който... Не мога да ви кажа колко време продължава. Ето, това е много любопитен въпрос. Но той показва няколко наброй, да кажем 7-8, нещо такова. Големи български хора на изкуството. Изобщо така, нали, имам предвид известни заслужили личности, т.е. Георги Господинов, Явор Гърдев, хора с постижения в различни сфери, които седят на едно място или се разхождат някъде, но относително статично е усещането дори когато ходят. През цялото време върви една медитативна музика, камерата се върти от различни ягли и сцените продължават много дълго време, т.е. много по-дълго, отколкото би била една сцена, в която показваш един човек, който е седнал просто на стол. Много интересно преживяване, със сигурност. Цялата зала, гледахме го в Люмиер, цялата зала беше като хипнотизирана от началото до края и със сигурност любопитно преживяване, което обаче ми се струва, че отново като много други филми, които залагат и на музиката, печели твърде много от това да бъде гледано в кино, а не в домашни условия, защото има много филми, които са си страхотни да си ги гледаш вкъщи. Одисеята включително е страхотна да се гледа вкъщи, въпреки че сколкото по-хубава озвучителна система, толкова по-добре. Много ме яд, че никога не съм гледал Одисеята на кино. Дай Боже, в някакъв момент имаше, да се появи. Имаше прожекция преди години, даже мисля, че в зала едно и даже нашия общ приятел Димитър Дринов го е гледал. Завел е своите приятели на Одисеята, казва им, сега ще гледате велик филм. Филмът е свършил и те са го псували. Как може да ни водиш на такава тъпотия? Очевидно не всички приятели на Дринов разбират от кино, както той разбира, но са го давали са го на кино. Това ми напомня... Видено пак. Това ми напомня за интересен детайл от миналото, когато филми са излучвани в кино с музика на живо, свирена като акомпанимент. Признавам се, не съм задълбавал доколко често се е практикувало, защото сигурно се изисква нов ресурс. Нямата епоха е това. Да. Миналата седмица гледахме Носферато, така в интерес на истината. Ти си го гледал сега през април. Аз гледах така Фауст през декември, мисля, че беше отново по същия начин с жива музика. Спрятам, че беше много приятно. Броданът вече като нещо, което трябва да се пробва повече пак да се върне. И което би помогнало според мен поне на
тези филми, които обсъждаме, как са толкова хубави, но не комерциални. Да, може би да бъдат някакси по... Най-малко така бих станали по-интересни за хора, които може да не се търсува толкова от самите филми сами по себе си, но като чуя, че някакъв филм ще се звучи с музика на живо, да си кажа, а, това не звучи като нещо интересно, можете да го гледаме. И така, нали, филмите достигна до малко по-широка аудитория. Ами те, нали, направиха едни глобални проекти, които стигнаха и до България, Властелина на пръстените с музика на живо и Междузвездни войни, което мисля, че не стигна. В смисъл, имаше някаква насрочена дата и струва ми се го отмениха и в крайна сметка не го гледахме с музика на живо. Да, но пък Ханс Цимър и Дани Елфман го направиха, случи се, хора се кефят. Да, това е страхотно и е, според мен, разчупване малко на модела. Много хора има, които обичат киното, имат отношение към музиката, но сякаш не могат да ги разведат двете неща. Много от тези композитори може да ги живееш пълноценно, дори и без филма. Естествено, че филма и музиката са в абсолютна симбиоза. И е супер, че се изгражда такава култура. Аз в края на разговора не искам да се върна към бавното кино в един негов друг аспект. Може ли нещо, което не е само по себе си бавно кино, всъщност ние да го възприемем като бавно кино? Откъде ми идва тая идея? Блад ти спомена преди малко, което малко нямам представа точно колко малко е, идеята, че в различни възрасти ние възприемаме киното по различен начин. Един и същи филм може да ни се стори по-бавен или по-бърз според възрастта, в която сме. Но също така и киното от епохата, в която сме били по-малки, е възможно и на мен специално ми изглежда по-бавно, отколкото е киното в момента. Нали, в момента, да кажем, всички тия примери, които изброихме, с Perfect Days като един от най-пресните примери, са филми, които по-скоро правят, ние ги възприемаме като някакво изключение. От друга страна има един период, който като се върна, да кажем между 97 и 2002 година, което аз свързвам с някакво вече осъзнато детство, което имам, които категорично са години, от които много от филмите ми изглеждат като по-бавни филми, защото са запечатали в себе си такъв живот, който към ония момент се е водил и той категорично е бил много по-бавен, отколкото е бил живота в момента. Примерно аз усещане, че гледам бавен филм, без наистина той да бъде бавен филм, получавам от High Fidelity. Той мисля, че е 2000-та година, тъмън в началото на новия век, Джон Кюсак продава плочи в един магазин, няма мобилни телефони насякъде, споменава се непосилната лекота на битието, той разказва някакви истории за неговите бивши приятелки, в които е бил влюбен и как са се разпаднали връзките им, докато наблюдаваме последната му връзка, как се разпада, закрепя и така нататък. С две думи, е гати живота. Е гати живота, както и преведен на български. Има и книгата, между другото видях, че е издадена. Нямам да, представа. Тя така е преведена на български, което е много странно. Е гати живота. Да. Нямам представа дали е четима или не, но... Ник Хорнби, май се Ник Хорнби, автора. Да, да, да. Аз не съм е чел, само добри неща съм чел и за автора, и за книгата. А филмът е чудесен. Но ето, от филма аз имам усещане, че гледам бавно кино. Но когато започна да го мисля, си казвам, не, това не е бавно кино, просто виждам запечатано време, което аз разпознавам като бавно време. Случва ли ви се така и на вас, като гледате нещо от тези най-първи години на съзнателното? Между другото, книгата High Fidelity звучи, поне на мен ме звучеше по-критично. Пак има есенцията, която се усеща в филма, но звучеше по-критично, поне в моя поглед, към това, което показва, което в филма също може да се види, обаче не е толкова ясно. Да, сякаш. По-рафинирано сякаш. Да, Момичето от класа. Така беше преведен филма на български. Да. Много вау. Странно заглавие, да. Да, а така ли превеждат сериала? Нали сега има сериал? Има, но не съм сигурен дали то официално. Вероятно има превод, да. Нямам представа. Да, да. Ами... Аз не съм сигурен как да отговоря на въпросите, понеже имам някакви конфликтни така спомени, че поне точно в този период, края на 90-те години, гледах супер много екшени, които... Чак Норис беше голямата, да, работа. Ржанков, Ван Дам, Стивън Сегал, всичко има друго. Джеки Чан дори. Джеки Чан, за разлика от Жан-Клод, Ван Дам и Стивън Сегал, е доста яки, има яки филми, наистина. Да, да. Аз бих сложил Жан-Клод Ван Дам и над Стивън Сегал. Но сигурно всичките тези... На Стивън Сегал, да, и аз би го сложил, да. Но сигурно... мисля, че сега може да ги усетите като бавни, ако ми се струва, че ефектите са стари. То може би, може би тогава сме възприемали ефектите като цяло, техниките,
по един начин, а да. Сега след като имаме, може да сравним с по-съвремен ефекти и дори ако щете каскади и всякакви такива детайли, може би това е една от причините, поне дори тези екшен филми тогава да са малко по-бавни от сегашните. Не знам, не съм сигурен, това е много субективно. Това беше по-скоро посоката и на моят отговор, че нашите сетива се разглезват. Това е като да качваш дозата, за всякакви неща важи. И изкуството, респективно особено киното, което разчита на аудиовизуални стимулации, които доста първосигнално всъщност и въздействат, особено ако става дума за жанрово кино, той има нужда да качва тази доза, има нужда да ни прави още по-възхитени, шокирани на ръба на седалката. Нали? Киноадреналина да бъде с все по-концентриран и между другото екшен е един от най-добрите жанрове, не защото е добър жанр, но един от най-добрите жанрове за конкретния пример да видиш как всъщност прогресира и се развива. Ако гледаш Френска свръзка, който е филм на 50 години, повече от 50 години, между другото е чудесен филм на великия Уилям Фридкин. Да, там има една много прословута сцена с преследване, която дори сега е много въздействаща, но ако ти го съпоставиш с нещо като споменатите вече Бързи и яростни, очевидно е, че единият филм е много добър, другите не са, но стимулацията, която един зрител без претенции ще получи от второто е много по-силна. И другото, което е, да, техническия компонент. Киното изцяло разчита на техниката, за да може да е адекватно в своите цели, независимо дали те са по-повествователни, по-символни или по-развлекателни. И тази техника се подобрява, става все по, как да кажа, все по-адаптивна, все по-гъвкава, все по-иновативна в стремежа си да умае своята аудитория. Така че смятам, че тези неща са един от факторите и другия фактор е, разбира се, нашата възраст, защото наистина в определен етап от живота ти си възприемал едно нещо по един начин, а после би го възприемал по съвсем различен. Имало много случаи, в които аз съм гледал нещо, съм си казал, тази сцена си я спомням като... мога ли да псувам тук? Не. Тази сцена се възприема като ВТФ сцената. Ага. И аз си я пускам след време и тя е много по-обикновена от това, което си спомням, защото аз вече съм се наситил на много подобни неща. И вече не ти прави чак такова впечатление, каквото е правило преди. Експириенса, казано книжовно, е и плюс и минус на тая особена, този особен мутуализъм между даденото изкуство, в случая киното, и ние, които сме публиката и консуматорите на това изкуство. Да. Да. Те дори бързи и яростни сега са по-бързи и по-яростни спрямо преди 20 години. Със сигурност, особено спрямо първия филм. Може би, аз не съм гледал по новите, гледал съм някой от старите. И аз не съм, не беше гледал, но за заглавието си мисля, че беше по-бързи, по-разни, но то може би е било още отдавна. Не знам, аз си спомням, че гледах третия филм, който има под заглавието Tokyo Drift. Гледах на някаква прес-прожекция, която беше всъщност някакъв ивент, имаше някакви ралита неща. И аз се напих и го гледах под влияние на алкохол и ми се стори гениален. Просто защото имах нужда явно да избягам от своето рацио, за да мога да възприемам този филм и да го преживея. Но разбира се, той не е гениален филм, макар да е от по-малко трагичните сравнение с някои от следващите части. Аз дори не знам колко станаха части, не се базикам от 9, като казах 12, няма да се чудя ако са станали близо до. Над 10 са, но не знам колко са. Да, да, да. Ами, освен да ви благодаря, че намерихте време, бавно, бързо, средно, който каквото, да поговорим по тази тема. Но със сигурност яростно. Със сигурност яростно. Ние споменахме просто толкова много филми, че поздравяваме всички слушатели, които са стигнали до края, особено ако не са гледали много от тия филми, защото мисля, че макар и някои само като заглавия по-скоро да ги споменахме, то за други със сигурност дадохме достатъчно детайл, за да се поинтересуват и в бележките към епизода, разбира се, ще оставим един максимално пълен списък на база на записките ни и това, което може да възстановим по памет за всеки, който има желание да се наслади на тези киношедьоври. Спойлърс, не очаквайте линкове към Бързи и яростни. Това няма да го видите в бележките към епизода. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ако искате да ни ударите едно рамо за повече бавни епизоди, бавно правени по един на месец, можете да направите това на ratio.bg/support и ако ни станете патрони в Patreon, разбира се, можем да си обсъждаме, да се критикуваме и да се ухажваме взаимно за вкуса в специалния Дискорд, достъпен за нашите патрони. Ники, Благой, благодаря ви, че бяхте страхотни събеседници, както винаги.
И разбира се, една последна благодарност за Георги Батилов, който ни издържа от другата страна на камерата във всеки един от епизодите, и на Явор Пачовски, който след това ще се погрижи да направи звука възможно най-слушаем за вас. Естествено и на много други хора от екипа на Рацио и на феновете ни. Изобщо благодарности накрая можем по възможно най-бавния начин да излеем. Благодарим, амин и до следващия път.